И здравейте на всички, аз съм Бростъркия Гейминг и днес ще играя StarCraft и се обяснявам къде съм бил. Нищо Володя не качва клипчета. Започвам първо, ще съм качва компютъра ми се преба. И ви си обърках и почнах се бъркам тактиката. Даже аз ми вече паднал. Володя ще не е качва клипчета, защото... Добре. Володя не е качва клипчета, защото той в момента учи от има матури. Ну да, нещо кое си. Няма да вече. И заради че това него му лаги, аз мисля, че на мене ми лаги. Не, то всъщност ми лаги ми, защото тегля, все още тегля играта. Его. Защото ме мързиш да не тегля цялата, пък ми се играеш много и сваща ти коста. Ули, аз останах. Не. Играта е супер трудна. Трябва да си супер точен, да знаеш какво ти правят чинести и такива работи. Те, пак се върна към странната тема, защото не качва клипчета. Да, казах, защото ме матури, ще те учи. Ще качва след сигурно 20 и някакви си май. Ще те матури с 21-23. Значи към 24-та, да кажем, ще почне да обработва там едни клипове. Правихме преди много време. Няколко седмици. Да. Що направихте, не знам. И... някакво проби. Все още. Значи гейтвея обясня самата раса се казва Протус. Значи този пилон ми трябва да дава енергия на всички сгради около него, къде има на поле, той дава енергия. Освен, примерно, Nexus и Simulator ми трябва само Vespin Geyser, такива работи. Че сега са, като обяснявам. То замина на всичко. Супер трудно е да... Какво направи се? Да коментираш, докато играеш, се объркаш всякъде, трябва да си супер точен, трябва да си... И трябва да правя нов план, пък аз забравям, сега ще направя тук да може да... Всъщност... Да изпратя един... Ще изпратя тъй наречения скаут, да скаутва, да ме го жертва, няма добре. Добре. Значи ще разсъщна Warp Gate, това прави гейтове, да си ги спомваме, да си ги спомваме. Ще видите просто, ако стигна до там, да ме изнеси, защото аз много в началото ми лагна гадно. Те. Надявам се да съм го намерил. Ще се застанах от всякъде с тактиката. Добре, намерих го. Около... Това е доста по-напредно от мене. Ще пробвам някак си работя с фасилити. Значи ще правя така неща, така Mortal Drop. Дропвам мортали, едничко е. И мазничко. Сталкър се прави. Ми правиш и мортали от... Ще видите. Значи главно ще използвам ето юнит и още един, който ще видите. Това се ще бъде готово. Значи това, което го правя с C, хронобуст, получава 50% спида на нещо, което се прави примерно като това. Гледайте. Добре, и ще потържа да направя. Добре. И сега ако мога да си... Ей така. Ама да се занимава. Колко беше? 30 секунди. Колко да е. И сега станах с гъста. Тук има много минерали. Това са минералите. Които са добре от Минерал Филд. Тук е Vespin Geyser. Се сменят на... Да. Не съм много добър по обяснение. Добре. Immortal се прави. Ще се увеличим малко. Оп.
Ще ни трябва много газ за тази работа. Само малко. Не, вече събирам двойно по-бързо. О, аз нямам. Айде. Само да се съпавим блокна. Съпавим блокна това не трябва да... Не ще вакцина на 4D. Ще чудим филм до 10 линии, ясно съм. Това е морто. Супер ракет танк. Много танки. Много напасено. Значи тук има този синчести тук и тей. Мога да направят максимум 10 демидж, ако не са лъжали, аз не знае. Да, май да. Точно тъй. Значи направо... Ясно ми да. Не, след малко мисля да направим, ако ще направя. Ще бъде фил, ама... Аз съм се постарал. Даже не знам, ще се похабих това, но е... Кой играе? Даже ще си взема и... Ще направя... Ай. Ще пробвам да направя нещо. О, да видам Forge. Ще бъде интересно. Само... Нали, прави някакви... Ерните. Нали, някакви самолети таки срава. Защото... Къде ми... Движата малко се движа бавно. В принцип трябва да се направя блинкото и тук. Всъщност не, няма да направя. Не стига, че съм закъсан много. Значи... Олеле. Много съм зле. Ще направя така. Мога да си спавам тук. Е много гадно. Тук. Сега как ще ме пребия, просто не истина. Тъпило би трябвало да е това малко. Ми направим. Да, мито ще същата тактика, естествено. Мога да направя нещо. О, много нещо са саднати, да го кажа. Лекичко са садна и лефна и Виктор за мен, перфектно. Ами, и това беше първия епизод. Надявам се да е харесал. Не знам, ще продължавам с тези работи, защото не знам. Не знам просто. Ще е. Но сега StarCraft много се зарбих по StarCraft и те. И ти беше.